И какво става, хора? Аз съм Койчо БГ. Както виждате, днес ще играем малко Clash Royale. Имам Giant Chest, както виждате тук. Чува се да го изфърля ли сега или не? На клип. 3 карти. Common и 2 Rare. Какво? Това да му събирах валкирията. Тя ще ми послуши. 2000. Значи сега събирам и Wizard. И никакви пари не ми даде. Като цяло. Сега ще събера още. Да си купа принц с 8 от 10. И после да мога, нали, да го вдигна на 4. Както виждате, всеки път с различен дек. Първо този. После таз. Ето тук отзад. Метните се. Нищо няма да му стане. Пекато. Един рейдж тук да му убият Инферно Тауъра. Добре бе. Добре бе. Добре бе. Машини. Той поискаше да убие Пекато първо. Защото е на 7 горкия. Аз Пекато на 7 колко много време го исках. И накрая го спечелих. Не съм го спечелил, аз го апгрейднах. Чакайте, че толкова след иска. Добре. Сега ще има зап. Със сигурност. Я да ги речем. Това е добра идея като цяло. Доста сточи. И това е едно ниво, какво искам. Сега да ми се падна супер меджикъл, хора. Ще умра от кеф. Ти си се пак. Един хит. 2 хита. Бомба. Тук ще играм. Как умря това първо, бе? Нещастно. Така. И това е комбото. Това е хора. Така. Изи пизи, лемон сквизи. Супер медио. Силвър. Нищо. И хора, мисля това да е за това кратко видео, защото то беше главно, целта ми беше да отворим Crown Chest. Това. Големия чест. Giant Chest. И това ще е за този епизод. Ако е така, моля харесайте, оставете по един коментар. И чао.